вътрешните работи Калин Стоянов. Уважаеми господин заместник областен управител, уважаеми господин кмет на община Варна, уважаеми представители на местната власт, уважаеми представители на Българската православна църква, уважаеми колеги, уважаеми жители и гости на град Варна. За мен е удоволствие да приветствам всички стажанти и целият преподавателски екип от Центъра за специализация и професионална подготовка за старанието, труда и постигнатите високи резултати в процеса на обучение. Уважаеми стажанти, поздравявам ви по случай успешното завършване на курса за първоначално професионално обучение. Пътят, по който поемате днес, ще ви отведе до нови хоризонти и ще ви изправи пред нови предизвикателства, които неспирно ще каляват характера, духа и волята ви. Вие вече имате необходимата подготовка да тръгнете уверено по него и с подкрепата на колегите, семействата и близките си да го извървите честно и достойно. Не отстъпвайте нито крачка пред трудностите, така както морето не отстъпва пред стихиите и устоява на всяка буря. Вървете смело напред, бъдете силни и непоколебими, жадни за правдата и непримирими към всяко нарушаване на закона. В началото ще срещате и